Здравейте хора, аз съм Виктор и днес, Маряне, ако искаш да дойдеш, ела, ще ви покажа моята игра, която се казва Grappling Hook. Не съм измислил истинско име, за това се казва така. Моля ви се, игнорирайте го. Създадох играта някъде миналата седмица и сега мислех да ви я покажа на вас, защото аз нямах време, бях на почивка и бла бла бла. И да, тази игра е готина, но нямам идеи за апдейтове. Ако някой ми каже, ако някой знае идея за апдейт, моля, Oh yeah, name пишете the Fatis. пишете в коментарите и това ще е видеото. Но съжалявам, че не бях качвал и чао чао.